Здравейте, потребители на VBOX и на YouTube. Днес ще ви покажа как сърфирам. Първо, което трябва да направите, което ще направя аз, грешка, ще ви покажа какво да правите, когато не сте на Deathmatch Surf. Да ви покажа къде стоят калашниците и емките. Засилвате се и отивате тук. След това влизате тук. Тук са калашници, епки и гранатки. Сега ето тук има бък да се качите по-бързо. Сега в момента зацепихме. Този отгоре трябва да скочи. Сега скачаме и започваме. Така. Сега. Мисля да ви покажа как сърфирам назад. И малко един прек път. Първо ще ви покажа, мисля, прекия път. Но дали ще се получи? Не знам. Не, няма да се получи. В момента ми лаги и заради това не става. Сега ще ви покажа как сърфирам назад. Не е много по-трудно, само трябва да имате хубава координация. Сега, ето виждате, не е трудно. И това беше от мен, потребителя на VBOX и на YouTube. Довиждане!